приятели, родители и гости! Добре дошли на нашето коледно тържество! За да ви поздрави с добре дошли и с настоящите празници, най-напред ще поканя нашата директорка, госпожа Зорница Гога. Здравейте, мили родители, приятели! За мен е изключително удоволствие в този ден да ви поздравя с добре дошли на нашето коледно тържество. Надявам се да се чувствате удобно и комфортно и да се насладите на това, което нашите деца с много любов подготвиха, за да ви зарадват днес. Виждам, че залата ни е малко-малка, но за съжаление с такава разполагаме. И както е казал българския народ, важно е на сърце да ни е широко. Надявам се от тук нататък това да почувствате. По стара традиция, в края на всяка една календарна година се обръщаме назад и се опитваме да направим равносметка за постигнатото. За нашето българско училище 2012 беше много трудна, но и много успешна година. Трудностите преборихме заедно и ги забравихме. А какво постигнахме? През май успешно обучението си в нашето училище приключиха 45 ученика. 5 от тях в последния ни гимназиален клас. Те успешно положиха ирландски матури и ние така останахме с 40 деца. С откриването на новия ни клас в Тилмор и новозаписаните ученици в Дъблин, новата учебна година започнахме с 59 деца. В момента сме 73 и през януари към училището ни ще се присъединят още 4 деца. Почти удвоихме броя си. Този огромен успех е резултат от общите ни усилия и от вашата родителска, безрезервна и неоценима подкрепа. Много ви благодаря, мили родители и приятели! Специални благодарности на нашите любезни домакини в лицето на мистер Муни. Голямо благодаря, че ми предоставихте условия и направихте така, че да се чувстваме удобно тук, почти като дома си. Now say it in English. Mr. Mooney, I just said that our school has almost doubled its size. We finished last school year with 40 pupils. Started this school year with 59. We're now 73. And in January, we're enrolling 4 more kids. So we almost doubled our size. That's a good reason to celebrate, isn't it? I also said and expressed my big thank you to all the parents for their huge and unconditional support all the way throughout the school year. I also expressed my gratitude to you as principal of Santa Maria Singh Street Primary School and representative of the Board of Management, because you contributed to this success as well. Because you made us feel comfortable here. We almost feel it like home. Big thank you. Now I'll continue in Bulgarian again. Нека си пожелаем и през новата година да сме все така заедно, да сме все така щастливи и отдадени на нашите деца, защото те са смисъл на живота ни и любовта ни към тях ни кара да преодоляваме трудностите и да надскачаме с метри отгоре препятствията. Нека си пожелаем повече усмивки, повече светли и щастливи дни, повече слънце и доброта в душите ни. Нека запазим топлината и светостта на Коледа през цялата година, защото само така ще можем да опазим надеждата, че зад всеки ъгъл се крие още едно добро, по-голямо от предишното, че протегнатата към нас ръка в трудния момент е приятелска и че всеки от нас носи в сърцето си необятна доброта
и неподозирана смелост. Нека пожелаем мир и благоденствие за целия наш български народ. Живейте една незабравимо щастлива Коледа и още по-успешна 2013 година. Благодаря ви! Уважаеми родители, скъпи гости, мили деца! Поздравявам ви с най-светлият празник, който може да съществува и на който всички сме толкова щастливи, отваряме сърцата си за най-доброто през годината. И искаме да покажем какво сме научили, да зарадваме всички роднини и родители и приятели, естествено. Много се гордея с вашите постижения. Вие сте наистина нашите малки слънца. Усещате ли колко е топло днес тук? Невероятно е. И това е благодарение на вас. Благодаря ви много. Много светлина, много хубави празници на всички. Нека да се насладим на концерта на нашия деца. Could you please come in the scene just for a moment? Само one second. Янка, ще го представиш ли? Кой да? Мистер Муни. Yeah. Don't touch. Това е мистер Муни. Well, I heard some wonderful, I see some wonderful, beautiful Colleen Glorta here today, and I would like to wish you all a very happy Christmas, and I'm delighted that this is your first Christmas here, and hopefully it will be the first of many. So thank you very much for your kind words and your kind gift, and let's get on with your show. Thank you.